От 11 години Тодор върти огнени ветрила, стафове и пой. Преди дни заснел този видеоклип, в който чрез огненото изкуство показва паметникът Альоша в Пловдив. Искам да заснема шипка Бузлуджа, искам да се кача горе и да снимам по същия начин, докато въртя долу в подножието. И така хем ще се види самия паметник от всички ъгли с дрон. И на всеки клип аз слагам информация за самия паметник. Как е направен, защо е направен, защо е там. Защо паметниците? Искам хората да погледнат малко по по-различен ъгъл на самите български забележителности. Тодор учи актьорско майсторство в Пловдив, което му помага да усъвършенства танца си с огъня. Но в началото му трябвали цели 3 години тренировки на сухо с уредите, преди да ги запали. Редовно се удрях в лицето, посинявал съм се. Имаше един случай, в който така се бях набил една вечер, че като се прибра вкъщи, майка ме изгони, защото жал ме познае кой. Беше отвратително, бях целия подут, очите ми едва се виждаха. Ръцете на Тодор са покрити с белези от изгаряне. Въртенето на огън, макар и красиво, всъщност се оказа много опасно изкуство. Като един професионалист, дори да се запалиш, трябва да продължиш. На мен ми се случи сега. Цялата верига ми се заплита около кръста. С огъня. Да, с огъня. И при самото разплитане ризата ми се запали. Може би инстинкт за самосъхранение. Само направих ето така. И изгасих пламъка и продължих да си въртя. Което беше доста така фрапиращо за мен, но никой не забеляза. Тази и още различни срещи с артисти от Родопите гледайте в новия сезон на предаването от Мерак. В понеделник от 18:30 часа само по ЕТВ.